Здравейте от Froexim Trade! Ще насочим вашето внимание към нашият индиректен трифазен мерител за DIN монтаж FMS 321CT и неговата правилна инсталация. Важното при инсталацията на индиректни мерители е винаги да се спазват началата и краищата на токовите вериги. Началата обикновено са оказани с плюс или с звезда на схемата на свързване. Първо започваме с инсталирането на напреженовите вериги. Започваме с напрежението на първа фаза, след това втора фаза и завършваме с напрежението на трета фаза. И завършваме с свързването на неутралния проводник. С напреженията сме готови. Сега трябва да преминем към инсталирането на входовете и изходите на токовите вериги. Започваме с входът на първа фаза, входът на втора фаза и входа на трета фаза. Преминаваме към изходите на първа, втора и трета фаза. И изход на токовата верига на трета фаза. С това инсталацията приключва. При правилна инсталация наблюдаваме следните стойности. Пофазните мощности са в една посока, а пофазните косинуси са от един порядък. Често срещана неточност при инсталацията на индиректен мерител се получава, когато посоките на токовите вериги са обърнати наобратно. Т.е. получаваме стойности за мощностите в различни посоки. За първа фаза имаме минус, а за втора и трета имаме плюс. И косинусите са съответно на първа фаза минус, а на втора и трета в плюс. За да си осигурите правилно мерене, следвайте стриктно схемата на свързване.